ви кажа какво има в лавабер. Има захар, кофеин, има също такива микроби. Ставаме болни, повръщаме, чуваме в болници, може да ни стане нещо лошо. Даже не си купувате те с новите, има много здрави, част вкусни, грозни неща и никога не го купувате с буклук 3,50 или 3,40 на други магазини. Хайде, не купувате. Ако купите, ви сте луди, безумни хора, че давате толкова много пари за една напитка. А една кола е по-малко, един Red Bull е един и нещо.